Нали, трудно е да се мини едно хакмайн. Много трудно е да се минават нивата на хак и мини. Си съм се пуснал на Peaceful, за да мога да се мана от тези място. И да се пуснем вече на Easy, защото тук ще бъде епично. Hello, Arja и Spiders. Так, това беше цялата, това беше следната кода, добре. О, чакай, трябваше... Къде ми е бяката браба, бе? Клуб демеджа... Какво е това? Яко демедж ли взема? What is my ranger? Whoa, damage. Oh, I hit a cap. No. We need now. Тоест, имам между сега да... Бием още малко сега. Омри! Ти спаля, че защо не между да... Шорте. Whoa, get out. Трябва можете да играете на... Трябва задължително да сте играли на PvP, че да ви бъде лесно. Както на мен, защото на мен е тотално лесно. Това хакмайнче. Трябва можете да сте точни. Аз мен съм рейнджър. Но стрелям много наляво. Бас, гледай! Оцелихме накрая. Той аз съм един нисък. Сега се ска глави. Мога ли да се ска глави? Creeper левел номер 1. Така това бойна брадва, нещо подобно. Hackmine. Lol. No people. There no... Може да се катерим. Това са кошки. Тук мисля, че действително безопасни мове бяха пилицата. Всичко там беше зло. А не пилицата, прасета. Това бокс трябва много наблизо. Дярчика. Сега искам да ви докажа, че скина Dyrux е мой. Името е. Ето вижте с Dyrux-а. Ето вижте. Dyrux. Винаги отгоре ви изписва не името на скина, ви изписва името. Там не. Не парсетата, какво да. Не, умират ли си навър? Не, два, не. 3. Така. Това не. Hackmine е много интересен мод пак. Така. Ще се мана. И на фенс как ще върви? Ей така ще. Ей така. Спря. Чулага. Това малко е лък много много. Хап. Всеки мод така. Зависимо от това какъв се. Да. Очаквайте и доста survival епизодчета. Като слаймче път. Слаймче си плуваш. Да, очаквайте много епизоди. Брайте. Ще почвам нови PvP епизоди. Така се катеря, защото аз съм рейнджър. Мислех, че е нещо диамантен мече. Аз пък меч с някакъв диамантен меч, но той се отказа. Най-просто човек.
най-прост човек, най-прост нисък човек с... О, това трябва да е по-голямо ранг. Това е много трудно. Мама ти бе! Така, се видя, че е нещо трудно. Санта Клауди is coming to town. Като че ендермените имат таски на живот. О! Дир си? Get out of me. Ох, че ме стресна, бе! О, да пева. Супер. Супер! Тука само на коли има в целия град, бе. И така, тук съм. Оу. Не! Без снага! Това ще е текстурата на зомбите. Но! Моля те, махни се, моля те, махни се. Казах ти сама, нещо е. Супер. Така, това е нага втори лева, май. Така, това е нага лева първи. Издръжи. О, мафуга, бе. Уп. Алипа, липа, липа, палипа, липа, липа. О, цели. Мама! Близко отнема повече, естествено. И ето го искам 3 шот. Cool down, fire 3. Fire 3 arrows. Не съм много запозната с този мод пак. Знам, че има нови страшни и безопасни мобове. Шегувам с всичко такова е само опасно. И остана ми звук. Трябва да си дам правата да те пуска малко. Коля Сабин, Коля! You can suck my dick. Motherfucker. Come. Die, chicken.